Когато някой има нещата, които ти искаш, просто трябва да се научиш да мълчиш и да слушаш. Въпреки, че имаш мнение, въпреки, че си мислиш как стоят нещата, откъде изгрява слънцето и така нататък, просто от чисто уважение трябва да млъкнеш и да слушаш. Защото буквално ти нямаш резултати, не си в позицията, в която да приказваш. Говориш по тема, която все още не разбираш, въпреки, че така си мислиш. Истината е, че винаги трябва да се научиш просто да взимаш акъл от хората, които са постигнали повече от теб. И винаги, когато всички ти се смеят, че това нещо няма да се стане, не забравяй, че винаги хейта идва отдолу, никога отгоре. И точно по тази причина няма да видиш един бодибилдър, който да се смее на някой клюща в фитнеса, няма да видиш един бизнесмен, който да се смее на някой, който се опитва да го постигне. Така че главата долу, слушай от хората, които знаят повече от тебе, натискай и буквално един ден ти ще си на тази позиция. Ако ти си заклещен в работа от 9 до 5 без никакво развитие и знаеш, че дълбоко заслужаваш повече, тази бизнес общност ще ти промени живота. Просто кликаш линк в описанието на този профил, избираш общност и влизаш през стотици хора като тебе, които изграждат AI онлайн бизнес. Лайв срещи всяка седмица, видео обучения и ментори от теб, които са изградили бизнеси за милиони.